замина, бори се с тая гадост. Ама истински се бори. На самолетоносача го заведохме и така да се почувства по... в своите среди да преодолее болестта, но излезе по-коварно. Благодаря. Така. Извънредно. Думата извънредна не идва от нещо различно, случило се в последните дни от преди последния разговор с щаба. Правим го поради няколко причини. Първо, жълтите, хейтърски и фалшиви новини, даже и сега, генерал Мутафчийски му зададох въпрос. Говорят, че криете, имало коронавирус. Всички държави почти имат, така че нищо срамно няма, ако и в България се е появил при този огромен трафик и движение на хора. Няма смисъл, няма логика да се направи. Но Мутафчийски я още веднъж пред медиите го потвърди, за да те чуя. И ако говори истината, само истината. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми господа министри, уважаеми представители на медиите, виждате целия щаб, който беше създаден с заповед на министър-председателя. Към днешна дата нямаме доказан случай на български гражданин или чуждестранен гражданин, пребиваващ на територията на Република България с коронавирус инфекция. Ежедневно на сайта на Министерството на здравеопазването се пуска информация, актуална информация към края на деня, има ли такива данни или няма. До сега нямаме потвърждение. Имаме редица суспектни лица, които са взети под болнична карантина, които своевременно се изследват, но това е един технологичен процес, изискващ около 6 часа на пациент, за да се изследват. Когато станат изследванията, ние ги обявяваме веднага на широката общественост чрез вас. Няма скрито покрито в тази работа. Въпреки всичко разпореждам, освен официалния брифинг, който бях разпоредил сутрин на 8 часа и в 17 часа пак. За да не стане, имало е, пък чак на другия ден каза. 8 часа, 17 часа. Разбрам. Така. Относно, просто още веднъж искам да помоля хората да се поддават на паника, защото изкупуват се хранителни продукти, създава се една истерия, а както с колегата Мицотаки с ония ден си говорихме, в Гърция има 1000 умрели от други грип и 2 заразени от коронавирус. За единия няма истерия. Всяка зима, на есен, всички медии почвате да пишете как идва грип от някъде, тежък грип. Той взима своите жертви включително, но някакси това го приемаме за, че сме свикнали с него. Доверете се на лекарите, доверете се на експертите, доверете се на хора извън политиците, които говорят. На тях им вярваме. Професори, доктори, всичките са тук. Казват, че липсват дезинфектанти и спирт, поради огромното количество, което се харчи. Държавния резерв съм разпоредил 100 000 литра. Имаме над 400 000 литра държавния резерв спирт. Имаме 100 000 литра днеска да се деблокират. Министъра на икономиката влиза в щаба. Така или иначе, трети остават още 2-3 дни Перник да пуснем водата. Така че се подключваш. Още днеска каниш българските производители, фирми, които произвеждат тези неща, тези артикули до сега, които са на пазара.
осигурявате им достъп до спирт и всички свързани с него производни. Свързвате се с производители на маски. Или ако има такива, които биха могли да си претрансформират производството, да го направят. Това по най-бързия начин, сега като ви пусна, надявам се и те, като слушат и чуват, по най-бързия начин това да се задейства. Така че да няма недостиг, защото като отидат в аптеката и примерно казват няма дезинфектант и казват, оле майко, какво стана? Затова още днеска разблокирате го и по най-бързия начин да отидат да си вземат по количество, колкото им е нужно. Не да казват няма спирт. Спирт има, днеска могат да взимат колкото им трябва за производството. Чакам от щаба да ни каже дали масовите прояви, колко са опасни, дали да ги забраняваме, дали да ги препоръчваме да не се провеждат. Вие трябва да се произнесете, ние ще ги изпълним. Към този момент ние нямаме регистриран случай на коронавирус в България. Така че нямаме достатъчно... Ей, колко съжаляваш, че няма начин. Айде да един да има, да мирнете и вие. С такова съжаление, да ми викаме, съжалявам, нямаме. Измислете един, че да спреме да съжаляваме всички, че само България нямаме. Значи това явно ни дразни. Всъщност наложихме си дори вътрешен контрол между двете лаборатории и от ден днешен три отрицателни проби от лабораторията професор Кантарджиев отиват при нашата лаборатория в ВМА за допълнителен контрол и три наши отрицателни към неговата лаборатория. Затова се казва между лабораторен контрол и това най-висока сигурност, дали методиката, която се използва, китовете са сигурни, въпреки че целият технологичен път, който се предписва от фирмите, а ние работим с английски в момента китове, които са много надежни, за да сме сигурни, че са абсолютно надежни. Да се осигури да се купат още ако трябва, колкото ви трябват. Затова казвам 77 милиона имаме в фонда за бедствия и аварии, който може да се ползва незабавно. 50 милиона сме готови още да сложиме за всички мерки. Регулярно не се политизира по никакъв начин. Искам само експертите, каквото кажат, ние да го изпълняваме. Регулярно се запълват запасите с китове, за да няма да не се озовем в така, ситуация на дефицит. А иначе по отношение на основния ви въпрос за забраняване и ограничаване на проявите, като казах, ние няма достатъчни основания, за да го препоръчаме, но все пак може би трябва известно въздържание от прекалени събирания на закрити места. Добре, без, когато имате, се, когато имате е решение, ще ме информирате да ги събера и да го вземе като решение. Сега... Моля за извинение, само да допълня, това е във връзка с втората вълна от грип Б, а не с коронавирус инфекцията. Ние като кажем, че заради втората вълна на грип Б, се кажат, те искат сигурно да скрият коронавируса и става... Обяснявайте го. Разрешете още веднъж... Ако трябва и на обед един брифинг, давайте. Всички доктори се нареждате и обясняват. От нас зависи да организираме производство, да организираме резерв, поставка, каквото е необходимо, финансиране каквото трябва. И затова сме тук. Е, това е една единствена цел на нещото. Макар, докато се организирахме за това, възникна и друга тема, която ще коментирам след като свършиш. Разрешете само още веднъж да припомня всички каква е разликата между грип и коронавирус инфекция, как според експертите и според определенията на Световната здравна организация, всъщност и двете са остри респираторни заболявания, които нямат кой знае каква разлика, са известни, разбира се, все пак такива. Първо, че не се достига мащабите на нивата от заболеваемост от грип за коронавирус. Той не се разпространява в такива мащаби, какъвто е грип. Но има повишена смъртност и то за възрастни хора и с хора, които са с хронични заболявания, а по-възрастните са Запрямо, с такива. Запрямо, вие сте, трябва да си останем и на ние в къщи. Всъщност,
Всъщност абсолютният брой, който могат да бъдат поразени и починали лица при една грипна епидемия е повече, отколкото коронавирус инфекция. Така че ние преживяваме всяка година поне по две епидемии, веднъж една в началото, след това връщаща се. Никога не се е стигнало до такава истерия и до такава паника, но във връзка с Китай, безпрецедентните мерки, които се взеха, като че ли света се превъзбуди в тази област. Защото се сриват икономиките в момента. Те, да. Още една вълна ще дойде след това на намаляване на растежа в света. Още една финансите и икономиката трябва да това го мислят много внимателно. Друго? Така, иначе по отношение на... Ние съсредоточаваме сега основните си усилия. Освен че по границите бяха препоръчени редица неща, които са вече в ход и са изпълнени, с регистрацията на пристигнали лица от така наречените критични зони или зони с повишена заболеваемост, каквато е Италия, най-вече за България. Тези лица се регистрират още на границата, предават се на районните здравни инспекции, оттам на личните лекари, така че се има, да има достатъчно информация къде те ще прекарат след 10 дни и евентуално да могат по-лесно да се ограничат лицата, които са имали досег с тях. Препоръчаха се редица мерки на лечебните заведения, както и на личните лекари. Какъв да бъде алгоритъма при работа с такива болни? Разбира се, колегите проявиха най-голямо разбиране, защото това са същите мерки или почти същите мерки, каквито са за всяка остра вирусна респираторна инфекция, какъвто е и грип Б в момента. Организирахме и аз искам да изкажа своята благодарност към областните управители. В тяхно лице с образуването на щабове в областните медицински съвети, които да вземат оперативни решения и да проверят какви са наличностите от материали, за които току-що говорихте и вие включително, а така също и от легловата база. Защото ние съсредоточаваме усилията си с какви сили и средства в болниците ще посрещаме. Хубаво да подготвите още една инфекциозна болница, да си имаме в готовност. Така, по места на региони вече ни е известно какви са силите и средствата и какво могат за 12 или 24 часа да се допълнително да се усилят болничните легла. В София вече имаме там най-добре, като че ли върват нещата от една точка на това, че директорите на големите болници много така се впуснаха с ентусиазъм за работа. Пирогов ще отдели цяла сграда, където 40 и няколко легла ще бъдат осигурени. Александровска болница също ще закрие кожната си клиника и ще преде 70 легла за усилване и 15 реанимационни. Военно-медицинска академия ще предаде още 50 легла за гледане. Ние ще закрием нашата психиатрия временно, разбира се. По този път имахме разговори, разбира се, и с госпожа Фандъкова, за което и благодаря. Това е в начален етап, разбира се, за участието на общинското здравеопазване в евентуално кризисна ситуация с леглата. Добре, всичко това да се подготви. Запрянов, ако искаш, кажи две думи за Турция или право аз да кажа, както прецениш. Господин премиер, само да доложи, че в момента за провежда заседание на Североатлантическия съвет по член 4 на Вашингтонския договор за консултации на Турция с съюзници във връзка с събитията, които се развиха в Сирия. Очакваме заседанието да завърши. С външно министерство следиме ситуацията и ще ви информираме за позицията на страната. Нашата страна е подкрепила консултациите и външно и отбраната. Ние ще подкрепим консултациите, защото сме съседи, приятели. Но е хубаво и преди нападенията да ни информират или да се свиква съвета, преди да се започват вънни действия. Това също да се каже на Североатлантическия съвет. Задействаме член 4, да речеме на НАТО за общо европейска, за военната защита. Аз не си спомням, даже си спомням в
петък на съвета приехме декларация Европейския съвет, с която осъдихме военните действия и призвахме да спрат веднага. Спряха ли тогава, не знам. Сега, когато гинат хора, ние знаехме какво ще се случи. Нали така? Но, при всичко, аз съм поръчал, чакам всеки момент президент Ердоган да свържа. Вие сте имали нашата подкрепа. И това, което става на Одрин, имаме данни за доста струпва на мигранти. Затова сутринта рано изпратихме, тъй като още нощи се развиваха процеси, с нощи говорихме с министъра на вътрешните работи, с отбраната и вече сме дислоцирали жандармерията по границите. Така че сме усилили максимално границата, както и морето. Притеснителното е, че турските граничари се дръпнаха постовете, които имаха до сега. Да се надяваме и след разговора, че са ги извели по-навътре страна там да ги спират. Виждате постровите в Гърция какво става. Така че армия, жандармерия, гранична полиция, Кичиков, влез връзка пак с нашите партньори от татък, шефа на гранична, вашите аналози, докато ви кажа какво сме се разбрали. Надявам се, че се разбраме. Както винаги до сега, но към момента си има реална заплаха. Реална заплаха от страна на събитията, които се случват там. Когато се бият с ракети, хората бягат, разбираемо. Паниката е огромна. А пък едновременно за това, когато ние налагаме такива тежки процедури за влизане и излизане от страната заради коронавируса, си представете да почнат да влизат стотици хиляди мигранти. И затова не можем да си го позволим. И дипломатите, но аз самия в момента действам по този начин. Армия, жандармерия и кораби по границата и в директен разговор с президента им, външния министър, по линия на НАТО, максимална координация, за да избегнем подобни събития. Друго не се сещам. Ако има някой. Така че, кажи, Ананя. Само, че по първата тема, господин премиер, уважаеми колеги, по ваша заповед аз допълних заповедта, която се отнасяше за мерките, когато възникна коронавируса в Китай. От вчера в моята заповед е включена и Италия. А освен това, в тази заповед даваме ход да функционират още две референтни лаборатории. Ние имаме ли на друго место така група с ученици, с студенти, с деца, като да възникне някакво притеснение? До мен няма такава информация. Добре, ако имате така тия информация, да ги прибираме, да си ги прибираме и тях. Аз вчера ви благодарих за добрата организация. Социалният министър много внимателно с НОИ, с болничните, с личните лекари. Това искам да допълня. Ще работят още две референтни лаборатории. Едната е в Света Ванира, Варна, а другата е в университетската болница в Стара Загора. Браво. Това къде Тоня ден го говори. Между от сега има само в София лаборатории две и всичките преби, примерно от Каварна пробата, трябва да дойде до София. Криеме в Стара Загора и във Варна, да може много по-бързо, нали, безпокойството на хората да бъде преодоляно. А по отношение на болничните листове, до края на работния ден ще пусна указания до всички общо практикуващи лекари, как да пълнят и да дават болнични листове на тези хора, които са 14 дена в домашна карантина. Те се притесняват, някои технически указания ще им дам. Притесняват се да не би да ги обвинат в фалшиви болнични листове. Има кодиран и така нататък. Всичко аз съм сигурен, че няма да се разминеме без това, но
В момента по всякакъв начин трябва да се успокоят хората, да се знае и да... Защото и в Стара Загора гледах, и в Каварна, и учители, и родители излизат, казват, разбираме, спазваме дисциплина, ограничаваме контактите или сме ги ограничили там, където и те самите разбират, че ако пуснеш детето да си играе с другото дете, ако има пази Боже, след това заминат, се разболеят всички. Така че ние не ги убеждаваме да правят нещо с нас, а и Мутафчийски не дава да забраниме публичните и на Министерски съвет срещи. Аз всеки ден имам президент, премьер, някаква делегация. Вие преглеждате ли ги тъй като идват? Те ме целуват, аз ги прегръщам. Да не стане да... Така. Така че с това завършвам. Моля ви, медиите. Да, лошата новина е добра новина за вас, но в случая става въпрос да не паникьосаме хората, да не тръгнат да изкупуват храни. Не, че няма да кой не се хранят на продукти, или няма да ги запълниме, но е безмислено. И това ще отшуми, ще мине, това ми го казват всички доктори, да ми на 4, на 6 очи, поне да дам, за да съм подготвен. Това ви го казват и на вас. Нямаме никакво основание, никакво. Ако се появи случай на коронавирус, нито да се скрие информация, нито да не се каже. Нито италианското, нито немското, нито френското здравеопазване са по-лоши от българското. Щом го има там, то ще дойде. Около съседите ни виждате. Румъния, Гърция, Македония, Сърбия, всяка има. И като дойде, то не значи, че нещо по-различно от днеска се случи. Така че разчитам на докторите, на експертите. Ананиев, събери всички шефове на болници още днес. Това, което казвам, тази дума ентусиазъм не ми хареса, но отговорност е по-добрата, защото това е отговорното им поведение. Не само като идват да си подготвим болниците, като идват пациентите, на всеки един да се отделя време и търпеливо всичко това да му се обяснява, да тръгне коен. Господин премьер, в момента в Министерство на здравеопазването са всичките областни директори на областни болници. Една от темите е коронавируса. А ти какво правиш? Ами след това продължаваме с тях. Добре, отивай веднага. Добре. Благодаря. Горанов, Каниколов, действате, зависим от случаите по първата тема. Шеф на резерва ПФ, Младен и Кичиков, запрямо да от при мене и Катя, за да синхронизира по-нататъчни си действия за граница. Защото това, което сме успели до сега да направим, трябва да продължим да го правим. Благодаря.